И хора, обещаваме ви, когато дойде камбата на Приморско, ще направим нови видеа с футбол. И вие ще трябва да ги харесате видеята и да се абонирате за канала с камбанката и да. И без това, утре ми рождения ден ще бъде много яко. Ще се опитам да вкарам някакви кадри. Да. И когато дойде камбата, ще направим видеята и вие ще ги видите. И всички ще трябва да се абонират за канала. Обещавам ви. Хора, народе, това беше от мен.